Избрахме за пътеводител в това приключение Ивелина Христова, наричана от някой ясновидец номер 1 на България, а от други – световен феномен. Ние решихме да се доверим на способностите й да улавя енергии и невидими сили. За целта Ивелина беше изследвана в единствената българска интердисциплинарна лаборатория за екстраординарни феномени. И се проверява дали концентрацията на разтворите, с които работим, са в обхвата на прибора и се записва изходният спектър. След повлияване от съответният феномен, отново се записва спектър, за да може да се регистрира съответният ефект в резултат на енергията, която притежава съответния феномен. Заповядайте. Приятно ми е, Бонева. Заповядайте, седнете. Не се иска от вас нищо друго, освен така както влияете върху тези чашки, в които се разтворите, 2 минутки просто да въздействате. След което ще запишем спектър и ще оценим влиянието. В Шуменския университет вече 20 години екип от специалисти – физици, химици, биолози, лингвисти, медици и други – проучват какви ли не кандидати за феноменална слава. По думите на ръководителя на лабораторията, физика доцент Пенева, в 95% от случаите науката разголва мистиката до нивото на обикновено шарлатанство. Но заради 5% истински необикновени лечители, гадатели, диагностици и ясновидци се струва 20-годишният труд на научните работници. Наблюдавате един от най-важните експерименти. Химикът, доцент Бонева, изследва способността на Ивелина да влияе върху различни вещества. След влиянието, интензитета на максимума се повишава, което значи, че всъщност това, което вие правите, концентрирате разтворите в резултат на енергия във видимата част на спектъра. Направените експерименти констатираме, че ефекта на влияние от енергетична гледна точка е на лице. Значи аз усещам, че има проблем в очите. Като преди да вие, като сякаш е минало, като бъзет нещо на гущо. Да, имам заболяване на щитовидната жлеза отдавна. Бъбречни заболявания не, но сякаш... Но това не е болестно състояние, това е като, как да кажа... Вреден. Да. Потвърждавам това, което Ива видя с бъбреците. Имам трети бъбрек. Това е аномалия, която никога не ми е пречила. Доказана е с ехография. Има някакво образование, но... Да, имам мейома. Доказана, абсолютно, но тя също е много странна. Сякаш си съм сама. Който виждаш, съпругът ми почина. Това виждаш вероятно. Много бързо, инцидентно. Точно така. Да, много бързо. Час и половина почина, да. Книги. С писани нещо... Като писане на книги или нещо такова. Това е едно от нещата, които искам да направя така, за да се измъкна от състоянието, в което съм. Да, независимо, че съм на толкова години, съм докторант в момента. Тоест, нещата, които Ива каза за мен, са абсолютно верни и правилни. В библиотеката на Шуменския университет лингвистът доцент Янакиева ще изследва способността на Ивелина да разчита древни текстове. Гледайте на тази разгъвка. Става дума за една летопис. Да видите как ви въздейства текста. Има като приказка. Има и нещо в стихотворна форма. За някакъв крал или княз.
Сякаш думите са красиви. Или както в Библията да я въздейства текста, така и този. Но като приказка сякаш. Беше определен много точно. От друга страна, силно впечатление ми направи факта, че наблюдателката усети, че става дума за поезия. Разбира се, този среднобългарски превод на гръцката хроника, преводачите му не са успяли да го предадат в мерена реч, но оригинала, гръцкия оригинал, наистина е бил в поетична форма. И това нейно наблюдение ми се вижда много интересно за изследователите, които ще я наблюдават, защото по никакъв начин това не й беше подсказано предварително. Другото нещо, което тя усети, че става дума, както каза наблюдателката, за персонаж от типа на княз или крал. В дадения случай ставаше дума за византийски император, кесар, по-близък до цар. Бих искала да кажа това, че експериментът беше много чист. Феномена Ивелина Христова показа възможности. Много бяха интересни. Аз съм много щастлива, че ни беше доведено такова лице и че имахме шанса и щастието да се срещнем с такова лице. Учените ни убедиха, че Ивелина е посредник между два свята. Материалният на нашето съществуване тук и сега и духовният на нашето отколешно и бъдещо проявление. В опита ни да надскочим научната суета и високомерието на съвременниците ни, които са опиянени от всезнание, потърсихме помощта на един необикновен човек – Ивелина. Момиче с чисто сърце и огромна вяра в мощта на нашата земя. Повярвайте и вие, не заради нея, а заради вас самите.